играеме втория финал за прословутите 3 финала, които играхме с ЦСК на тяхния стадион. А там бяха се събрали всички големи хора, начало с генерал Стойчев и други такива, а ние само с, Бог да го прости, Иван Радоев, така наречени Баба Рада. Той беше с нас и ние като някой сирачета седиме там и си викаме. Може всички да са с тях, обаче нали народа е с нас, нали публиката, зрителите са с нас. И си викаме така. Само като излеземе и си покажеме главите от тунела на игрището и цялата публика се възпламенява и като почне да вика Левски, и краката им се сващат и край, ни си ги биехме от воле.